Сега. Да се целуним. Трябва да се целуним. Добре, почваме. Толкс. Чакайте краката да се целуним. Прекаляват. Има кърпичка, няма кърпичка. Можем да се прегърнем, ако няма искате. кърпичка. О, да. Ко? Чум да се прегръщаме сега. Да се целуним. Направо. Да. Нали това искахте да се целуним? Целунахме се. Дай да отговорим на другия тогава. Пишете момчетата, които харесвате. Значи. Харесвам. Аз харесвам един. Няма, аз няма го пиша. 100 пъти да им казвам. Аз ще го пиша. Моля. И че пиша. Без много подробности. Ако трябва да го описвам, то по-хубаво да не записвам. Без много подробности в новата имен. Значи, не е особено, не е висок, става, слабичък. Не е един от най-хубавите гласове. Има един супер як телефон. Облича се яко. Кой клас е? Четвърти. Не е първи между. По-голям е. Добре де. 9 или 10 клас? Кой бе? Твоя. Ама ти добре. Кой клас е, бе? Мисля, че... Аре, бе. Чай съм. Един. Не. 10. Сигурно ли си? Ама ли как се тъпи? 10 клас е. Не е 10 клас. Ма кое бе? Кой ти писа? Не е Пък този нейния... Ами какво да кажа, то аз ако трябва да тръгвам, ако трябва да тръгвам да казвам, тя ще ме приби тук. Добре, да й казва тая подробност, кажи нещо друго. Опиши. Ако има нещо добро. Значи, добре. Тапичка. Не е тапчка, не е просто... Добре, колкото нея. Но облича за хубаво. Нищо не мога да кажа, защото аз ако трябва да тръгвам да казвам, казах ви вече. Тя ще ме наби. Да. Какво толкова смъртно? Има черна коса. Само там? Само коса черна. Кафеви очи. Чакай, че да съм гледала, бе. Не, представи си, че беше с сини смята и как ще да се личиш, дека някакъв мангал. Мангоста. Зелени карти. Кой ще рече зелени карти? Малтаме. Много шитите зелени карти. Демек... Беде да знам аз, бе. Дай да отговорим на някой друг въпрос. Вярваш ли на хороскопа? Не вярвам, че са пълни измислят. Просто ми са надули, като килакчета са. Има котка. Няма котка. Правим видео 3 минути, значи пак Има Марио. Няма Марио. Най-гликти Марио. Марио не е глик. О, Марио! Трябва да носи мусаката. И да танцуваме също така. Стига сега. Мусаката. Хайде да ни издаваме. Тайни. Не кажеш на някой. Да не взем да кажеш на някой. Ти пак сега. Внимай какво правиш. Наблюдаваме това. Наблюдавам те, да. Какво правим сега? Изпрей го. И читай. Специални поздрави за мама, за тати, за всичкото ромска махала. Втората и майка. За втората майка, за баща ми, втори дето прави поздрави за баща и дето прави много по-сладки. Да, днеска ми донесеха колет и ще ядем вкусна торта. Днеска един дядо ми каза, че съм за корицата на спортно списание. А пък мене ме снимаха в Гърция и ще ме слагат някъде. Не, между другото, наистина ме снимаха. Един там, дето... дай на начин, просто нещо.
Тук сега всичките, като слизат, той ще ме видят. Да, на мен един дядо ме снима за спортно списание. Дали ще се сложи в някой Порно. порно, да. За дядовци. Това съм някой дебил лице имам, нали? Ти по принцип си дебела. Let's go crazy, crazy, crazy. Не, ужас. Мразя One Direction, умре човек с персти противни. Прегръщат се на клипов, после те не са ги. Писат животното отгоре. Да, как ти мизерните чухме новата песен. Всъщност видяхме клипа по... Никой няма да ни гледа Сиче. този клип, човек. Дай да го спираме. Гледай 5 минути. Да, бе, ари, чао. Айде. Бе.